Когато човек за първи път стъпи по улиците на Валенсия по време на Las Fallas, винаги остава смаян. Какво се случва и какви са всички тези хора в тези странни костюми, да не би и някъде да има грандиозно шоу или събитие, за което не знаем? Накъде са се запътили всички тези хора? Отговорът е – не. Това просто е традиционното облекло, което испанците носят по време на фестивала Las Fallas. Това е традиционна испанска рокля, която обличаме специално за фестивала. Тя се състои от пола и блуза. Както виждаме, има много красива дентелена престилка, а под нея голям кринолин. 19 март е празник на Сан Хосе. Когато е възникнала почита към този светец, жените са се обличали така. Специалните фиби обици и плитка, която е навъртяна на кок. Искам да ви покажа и обувките си, които са част от този костюм. Така се обличат всички винаги, когато има фиести. Las Fallas е фестивал, който почита валенсианските традиции. При първа възможност валенсианците гордо обличат традиционните си костюми и не ги свалят колкото се може по-дълго. Най-евтината рокля, която можете да видите по улиците, струва поне 1500 евро, но хората са готови да дават мило и драго, за да запазят традициите си. Та хората, които виждаме по улиците по време на Las Fallas, всъщност не отиват на точно определено място. Те просто се разхождат с гордо вдигната глава, сякаш казвайки: аз съм от Валенсия и съм от еди коя си Фая. И точно тези дрехи означават много за валенсианците. От 15 до 19 март във Валенсия празнуваме идването на пролетта. Las Fallas е една фиеста. Las Fallas е фиеста, която започва преди много години, много векове, в която хората изхвърлят всичко от вкъщи, което вече не им трябва. След това се правят фаите, около които, както виждате, е много шумно и пищно. Те са същински монументи, целите изрисувани. След това следва най-голямата фиеста за Валенсия през цялата година. Причината, поради която изграждаме фаите, е за да прогоним всичко лошо около нас и да започнем на чисто годината с началото на пролетта и посрещането на лятото. Има повече от 300 фаяс във Валенсия. Всички се разделят на групи, за да празнуват този празник. И избират един артист-специалист, който да проектира фаята им и да я отцвети и да я постави из улиците. Всяка фая е изумителна и единствена по рода си, но ако търсите изтънчени интелектуални скулптури, няма да ги намерите тук. Все пак това не е Тет Модерн, а Las Fallas. Скулптурите тук са една съвкупност от послания, обединени в обща тема, поръсени с дебел слой хумор, секс и сарказъм. По традиция, почти всяка фая скулптура е сатирична. Това е валенсианският начин да се присмеят на политици, социални феномени и известни личности по красив и зрелищен начин. Има и доста голота, така че Las Fallas определено е само за порасналите. Но нищо не може да се сравни с последната нощ на Las Fallas, когато започва дефилето на Los Falleros. Те
пред възторжените погледи на хиляди валенсианци и стотици туристи, дошли да видят отблизо това наистина зрелищно шоу, минава тържествена процесия. В продължение на повече от час, в едно истинско пиршество за сетивата, се виждат костюмите, танцът, музиката, които загатват за различните периоди от историята на Испания. И последния ден на 19-ти ги изгаряме. Този меланхоличен Аполлон с нимфите ще бъде изгорен само след малко. След броени минути ще ви направим свидетели на всичко това. А то пък се прави, за да се изгори злото и в новата година да се встъпи с добро. А сега гледайте.
уважаеми зрители, няма го вече тъжния Аполон, няма ги нимфите, останаха само пожарникарите и сигурно хилядите хора, които станаха свидетели на това грандиозно за нас, българите, чудо. Аз лично се питам колко пари са похарчени, за да се построи самото то, колко пари са похарчени за фойерверки, за пожарната, за пребоядисване на съседните сгради. Не знам, няма да ги питаме. Въпросът е, че тези хора искрено се радваха и ръкопляскаха на всичко това, което се случва цял ден тук. Аз ви благодаря, че бяхме заедно. Надявам се, че ви беше интересно. За отблизо, от Валенсия, Испания, аз, Мира Добрева.